Както знаете, именно с първия модел X3, още през 2003 година, BMW създаде нов сегмент, наречен малък SUV. През 2010 година новото BMW X3 е автомобилът с най-новаторските технологии в своя сегмент. Както знаете, много компании произвеждат автомобили, но само BMW успява да превърне минимално количество енергия в толкова много радост. И най-важното е, че тази радост може много лесно да бъде споделена с всички около вас, чрез технологиите, включени в системата Connected Drive. Пренаписването на физическите закони може да изглежда като магия, но за инженерите на BMW това просто е резултат от техните последни иновации. Без да спадам в технически подробности, ще ви напомня, че характерът и на това BMW е оформен около високотехнологичните, много мощни и, обърнете, безкрайно ефективни двигатели. В този случай и една уникална трансмисия и типичното и неповторимо усещане при шофирането. Защото, дами и господа, с новото BMW X3 радостта не признава граници. Благодаря за вашите аплодисменти. BMW X1 е перфектният автомобил за младежки начин на живот. Мисля, че никой не се съмнява в това. BMW X5 съчетава най-доброто от двата свята. Луксозна лимузина и максимална функционалност. Дами и господа, новото BMW X3. След малко всички вие ще имате възможността да го разгледате отблизо. Аз само ще ви запозная с част от уникалните предимства на новото BMW X3. 8-степенната предавателна автоматична кутия, за която всички сте чували и чели много. В този случай тя обаче и с функцията Старт-Стоп. Най-добрата динамика в сегмента и при това, обърнете внимание, с най-нисък разход на гориво. Разполагаме и с най-големият обем на багажното отделение с стойност цели 1600 литра. За да не бъдем обаче голословни, в този случай ще демонстрирам как изглеждат тези 1600 литра за вас. Сами виждате, след малко ще можете да се уверите лично. Един много голям, втори, трети много голям кувър, плюс още два по-малки. Ето и така, мисля, че ще добиете по-добра представа за 1600 литра багажен обем, с който всеки горд собственик на новото X3 ще може наистина да води абсолютно пълноценно своя динамичен живот. Дами и господа, продължаваме нататък. BMW X-Drive. Най-интелигентната система за задвижване на 4 колела. Като цяло, новото BMW X3 е първенец във всички дисциплини. И отново напомням, с BMW X3 радостта не признава граници. Благодаря за вашите аплодисменти.